Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая. Каква е вашата суперсила? Или по-точно силна страна? Всеки човек на нашата планета има две страни – слаба и силна. Долу в коментарите споделете вашата силна страна. Бих се радвал да видя и да отговоря на вашите коментари. Днес в този видеоклип, приятели, ще споделя с вас за такива неща, които са способни само 1% от населението. За какви неща говоря, какви неща ще ви покажа, в видеоклипа ще разберете. Аз съм Айхан Инфая. Преди да започне видеоклипа, искам да съобщя, че този видеоклип е създаден изцяло с образователна и информативна цел. Наслаждавайте се и се облегнете комфортно, понеже този видеоклип ще е много интересен. Знаете какво трябва да направите? Един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Желая ви приятно гледане, приятели! Повечето хора не се различават много от другите по отношение на своите физически възможности, но да, някои от нас тичат по-бързо от други или имат по-остро зрение, обаче всички тръгваме да бягаме средно с 5 км в час и не чуваме звуци с честота по-високо от 16 кГц. И въпреки това има изключение от всяко правило, което означава, че сред нас има уникални хора с истински суперспособности. За да ги узнаете кои са те, останете с мен до края на видеоклипа и не забравяйте да натиснете бутона абониране. С ръчни ръце. А вие левичар или десничар сте? Напишете долу в коментарите да видим кои са повече, но нека да погледнем към статистиките. Средно левичарите в света са около 15%, но чували ли сте такова невероятно явление като амбидекстрия? Като цяло се среща само в 1% от населението. Човек с такова разстройство е в състояние да извършва всякакви действия с лявата и дясната си ръка с абсолютно еднаква скорост и ефективност. Звучи като мечта, но не всичко е толкова еднозначно. Факт е, че собствениците на това рядко отклонение често се сблъскват с определени трудности. Според статистиката, децата с амбидекстрия е по-трудно да учат, защото те имат значително по-висок риск от развитие на синдрома дефицит на вниманието и понякога имат затруднения с говора, но често имат и друга удивителна способност – огледално писане. Някои изследователи предполагат, че амбидекстрист е бил известният художник Леонардо да Винчи, който по твърдения е рисувал някои от своите картини с двете си ръце едновременно. Това може да е вярно, защото доказателство за такъв талант могат да бъдат намерени и в съвременния свят. Ярък пример за това е художничка от Ню Йорк, която създава невероятни платна в жанра хиперреализъм. Един от супергероите в момента е на вашите екрани. Между другото, съществува и обратна страна на това разстройство и се нарича амбисинастрия. При него човек не може да използва пълноценно нито лявата, нито дясната си ръка. Най-често този синдром се оказва и вроден, но има и изключение от амбисинастрията, която може да се развие в резултат на усърдно приучване на детето от лява към дясна ръка. Компютърен мозък. Знаете ли нещо за синдрома на саванта? Ако отговорът ви е не, облегнете се комфортно, защото ще бъдете шокирани от това, което ще чуете. Появата на този синдром почти винаги е свързан с някаква сериозна мозъчна травма, но само ако в повечето случаи такива наранявания водят до намаляване на когнитивните способности, то тогава при савантите е точно обратното. Крайно рядко се случва, че мозъкът на човека след повреда решава да извърши така наречената хиперкомпенсация в тези сфери, които са били засегнати от злополуката. Именно така се раждат някои гени, които се събуждат след злополучен инцидент, но с нови таланти и способности. Британецът Даниел Тамет е само един от тях. Като дете той е претърпял тежък пристъп на епилепсия, след което не само е оцелял, но изведнъж е започнал да проявява умствени способности, които не са били характерни за възрастта му. Оказва се, че той е станал гениален математик, а днес той може да направи сложни изчисления. Само за да разберете, най-сложната от тях е работата му с числа с повече от 100 знака, без никакво напрягане. Можете ли да си представите такова нещо? Но изненадващо, че днес британският савант е известен по целия свят. Има много причини за неговата популярност. Например, през 2004 година той е поставил невероятен рекорд, като е възпроизвел повече от 22 500 знаци
след числото π. Отнело му е малко повече от 5 часа. Освен това, той е изобретил собствен език и е написал няколко художествени книги, а също така работи в областта на компютърното инженерство. Но в Китай за уиндеркиндовете по математика дори провеждат телевизионни батали. И ето един от тях. Правилата са следните. Съдиите избират 100 произволни числа, състоящи се от 3 знака, след което компютърът ги чете на глас на 4 състезатели и само след изтичане на 45 секунди децата вече трябва да са казали резултата. Мислите си, че е невъзможно, изглежда, че дори самото жури е мислило по този начин, но тук няма място за съмнения. Половината от състезателите са се справили блестящо. Безкрайен стомах. Капацитета на средностатистическият стомах на човека е около литър наведнъж. Ако изпиете повече от глътка, тогава меко казано ще почувствате дискомфорт. Но този човек от Гана може да изпие 4,5 литра вода за минута и половина. И не само пие, но и по-късно може да я извади от стомаха си, превръщайки се в истински човешки фонтан. Не е лошо умение, ако работи в пожарната, но дори не се опитвайте да повторите този трик. Малко хора знаят, че пиенето на много вода за кратък период от време може да убие човек. Бъбреците започват да не се справят с течностите. В най-лошият случай може да се стигне до състояние, наречено хипонатриемия, и всички клетки на тялото биха започнали да се разтягат, включително и мозъчните. И всичко това, предполагам, разбирате как би могло да приключи. Въпреки това, сякаш законите на биологията не работят върху този човек, или по-скоро той просто не им позволява да работят, защото по някакъв неразбираем начин той знае как да контролира действието на стомаха си и пие невероятно количество вода. Жителят на Гана не позволява водата да слезе до стомаха му през стомашно-чревния тракт. От тук идва и неговата способност за жив пожарогасител. Жива статуя. Колко дълго мислите, че можете да стоите на едно място без да се движите? Всъщност без подготовка трудно е да издържите повече от 10 минути. Но Абдул Ходжис от Индия работи в един и същи хотел като жива статуя вече от 30 години. Всеки ден той стои на едно място в продължение на 6 часа, без дори да сменя изражението на лицето си. Минувачите непрекъснато се опитват да го разсмеят или да го накарат да направи някакво движение, но всичко е напразно. Но който все пак успее да го направи, има награда от 10 000 рупи. Каква е тайната на този човек с желязна сила на волята? Толкова дълъг престой в статично положение е невероятно изпитание, не само за цялото тяло, но и за психиката. Само си представете, че не можете да си докоснете телефона или да говорите с някого в продължение на 6 часа. А всъщност тайната на Абдула е проста. Той прави йога всяка сутрин. Според индийците тя е това, което му помага да поддържа форма. Не само мускулите, но и духа си, и изглежда, че наистина работи, защото все пак това не е професия за всеки. Полезен навик. Някога опитвали ли сте се да преминете през решетките на оградите? С каквото се хвали това момиче, например. А през последните месеци в TikTok се развихря нов тренд, но за да преминете между решетките не ви трябва да имате вродени способности. Просто трябва да сте гъвкав, но все пак не всеки може да се похвали с това. Уникална професия. Всеки знае, че без вода човек може да живее по-малко, отколкото без храна, а всички знаем, че минималният дневен прием на вода трябва да е 2 литра, но понякога е толкова трудно да се накараме да го направим, все пак водата няма нито вкус, нито мирис. Но ето го Мартин Риза от Лос Анджелис. Със сигурност би оспорил факта. Той е първият воден сомелиер и само с една глътка може да различи коя вода е филтрирана и коя е добита в Френските Алпи и дори е способен да сподели в кой регион. Всяка седмица на него му се доставя огромен колет с куп бутилки. Сред държавите, които му пращат вода, са държави като Танзания, Германия, Норвегия и още много други. Самият човек обяснява своята суперспособност с високата чувствителност към природата и небето и признава, че още през детството е забелязал тази дарба. Сега Мартин обучава стотици студенти от цял свят на своя занаят, разработва цели водни менюта в различни ресторанти и съветва най-големите компании. А за да не се разваля вкусовите си рецептори, цял живот се е въздържал от пушене и пиене на кафе и други агресивни продукти. Едва ли можем да си представим друга по-оригинална професия – желязно храносмилане. В скандинавската митология има истории за това как бог Локи и неговият слуга са организирали необичайни състезания. Те са спорили кой ще изяде повече и слугата винаги е печелила, защото заедно с храната е изяждала и чиниите си. Но има много подобни реални истории от живота. Турнирите по ядене се превърнаха в едни от любимите турнири на хората в много страни. Безспорните лидери в тези турнири преди години бяха американците, докато на хоризонта не се появи японецът Такеро Кобаяши, който е направил истинска революция през 2011 година. Той стига до големият турнир в Нью Йорк и успява да изяде
цели 50 хот-дога, въпреки че рекордът е бил половината от тях. Ако погледнем външният вид на Кобаяши, никой не би казал, че се храни с обилна храна. Има легенда за това как е започнал неговата кариера. През своите ученически години той е израснал много бедно и един ден се е отзовал на обяд в един ресторант, където е имала акция, която е гласяла: хъпни толкова, колкото можеш. Собственикът на заведението не се е плашил от временните загуби, които ще претърпи неговият бизнес. Средностатистическият японец едва ли ще изяде повече от една порция ориз, но Кобаяши успява да изяде цели 5 кг наведнъж. Няма смисъл да казвам в какъв шок са били служителите на заведението. Просто не са могли да повярват на очите си. Малцина са успели да преодолеят Кобаяши. Един от тези случаи се е случило по време на историческата му битка с мечка Гризли. Въпреки това, с течение на времето, неговата кариера е започнала да спада, което не е изненадващо, тъй като такъв тормоз над стомашно-чревния тракт не би издържал нито един организъм. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Задължително долу в коментарите споделете вашето мнение. Това ми дава знак и ми дава обратна връзка от вас, за да знам дали видеоклипът ви е харесал или не. А иначе, предполагам, знаете какво трябва да направите. Един лайк, един коментар и абониране с камбанка за моят YouTube канал, за да получавате уведомления, когато качвам нови видеоклипове в YouTube. А долу в коментарите споделете коя е вашата слаба страна. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Аз бях Айхани Инфая и до скоро, приятели. Чао!